Факти и бизнеса крепят света. Факт! Факт! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бейбе и се намирам на едно страхотно място. Благодаря ви, че сте с поредния епизод на Би България. Аз и креативната ми половинка Боби днес сме на... Момичета? Момичета? Как се чувствате, бе? Добре? Днес не им се говори много. Намираме се на 13-то поредно издание на празника на овцеварите. Останете с нас! Искам да кажа, че като видя жени гайдарки ми се пълни душата, казвам ви го откровенно. Как сте, момичета? Добре. Колко години свирите на гайда? 7. От 10. Това е шефката на кокоса, шефката на гайдите, гайдарка мечта. Момичета, кое се избира по-трудно? Овцата или жената? Жената. Жената ли е по-трудно? Да. И двете са много трудни за избиране. Как да знаеш, че си избрал хубава овца? По размера, може би. Той Има значение. и за жената май е същото. Момчета, здравейте! Вие откъде сте? От Смолян. Абе, от Смолян много силно присъствие днеска. Май трябва да дойдем в Смолян да снимам. Да. Искате ли? Да. Ако и вие искате да дойде в Смолян, напишете хаштаг Смолян отдолу в коментарите. Момчета, кое по-лесно се избира? Жената или овцата? Овцата. Овцата. Концерта! Концерта! Жената или овцата? Овцата но е. Овцата. Жената или овцата? Овцата. Заповядайте по едно бидринкче, да ви е свежо. Това е между другото с горски плодове, така че ще сте по-близко до природата. Можете ли да ми изпеете сега нещо и за нашите приятели от Би България? Покачила се Тудора, покачила се Тудора, на люля китки да бере, на люля китки да бере. Тудороле, малка моме, хубава моме, гиздава моме. Юху! Аплодисменти, аплодисменти! Би България! Искам да ви подаря по една напитка, да ви е хубав деня, заповядайте. По едно бидринкче, да ви е светло и да ви е готини. Момичета, ви откъде сте? Тутракан. От Тутракан. Идвате до тук? За коя година? Четвърта. За 4-та година. Колко струва една овца? Колко струва една овца, я да питаме? 180-200 повече. А според вас? Колко каза? 180-200. Ама това е, обади се на приятел, не е честно така. Не е честно, тук жокери няма. Зависи от породата, може и до 350. 500 ля. 800. 700. 150 лева. Вие откъде сте? От Велико Търново. Болярка, тя затова е такава, ербаб. Болярската жена ли е най-луда? Да, Нали? А кой е по-инатлив от двамата? тя. Тя? Аз съм по-мек, Ти ли по-кръв. си по-благия? Да, Кое по-трудно се избира? Хубавата жена или хубавата овца? Би трябвало и двете да са наравно. И двете ли? Да. по-трудно се избира хубавата жена. Я да питаме жената сега. Хубавата овца. Тук една кал ли ще ни спре да ходим? Абсолютно. Искам един съвет. Ако затънем до ушите с кал, какво да правим? Оставаме, танцуваме и това е. Ами да, ще направим по-много хора. Точно така. Няма какво да ни спре. Кажи ми колко пари според теб струва една овца? Към 1000, Към 1000 лев? 200. Тя като кола, бе. Ами да. За собствениците е ефтина, за купувачите е скъпа. Това е хубав отговор. В света има около 600 различни породи овце. Ти знаеш ли някоя? Напиши ми в коментарите. До мен е един обичан и мразен човек. Здравей, как си? Отлично. За какво си тук? Я сега кажи. Аз по принцип съм от Горна Оряховица и тук е като родна територия. Супер, добре. Кажи ми според теб колко вида овце има? Колко вида овце съществуват? Много са. Последно
Интересувах се, знам за една ферма Аваси. Породата е Аваси и е израелска. Дава 2 литра и половина мляко, това научих. И знам каракачанската порода, знам, че има плевенско черноглаво и шуменско медно. Доил ли се някога овца? Да, като малък аз съм живял и на село, имали сме овце. Едно време беше по по-различен начин организирано. Даваха се овцете на кошарите лятото на паша и се дояха примерно 2 седмици за едно семейство, 2 седмици за другото. Още помня вкуса на млякото, киселото, което се правеше, беше дори леко загоряло. Тогава нямаше тенджери с двойно дъно. Били сме такива хора, които се занимаваме с зеленчукопроизводство. И беше много по-лесното, отколкото с животновъдите. При животновъда няма сутрин, няма вечер. И мога да кажа, че в някои случаи овцевъдите са на минус, когато им изкупят млякото на ниска цена, когато се случат някакви заболявания или нещо. Общо взето не е много благодарна работа. Според теб защо е приказката блееш като овца? Блееш като овца, понеже овцата е едно такова животно, което е по-следващо другите и блее, стои, нищо не прави, ами блее само и оттам според мен идва и... Затова се е превърнало в нарицателно. Да. Овца. Кое е по-трудно да си намериш? Хубава овца или хубава жена? Поне сега нещо да кажа за младежите, много хубави жени има и много малко мъже, така че в днешно време жените са в изобилие, овцете ги няма. Момичета, как сте днес? Какво си правите? Момичета, овцете не са животни. Те са история, защото са в живота на българите още преди 7000 години. Дори древните траки са използвали овцете за добив на брутално овче мляко. А нашите баби и прабаби са плели най-яките вълнени чорапи от овче прежда, разбира се. Така че, това не е събор, това е наследство. Тук намерих една дама. Тази дама какво прави? Това е хурка, домашна вълна и трябва да изпредем една прежичка, от която могат да станат много неща. Сега в момента навиваме на вреченото. Така. След вреченото го навиваме на кълбо. След като го навием на кълбо, отива на мотовилката. Я да питаме хората, знаете ли какво означава мотовилка? Тук давам една напитка да ти е по-лесен деня, да ти е хубав по бидрингс. Ти какво правиш? Масло и айран. Масло и айран. Чакай да ти дам и на тебе един бидрингс да ти е готин деня, да не кажеш, че съм дошла и така без нищо да ти дам. Ти си ерген ли си? Да. Ерген си? Да. Ма защо си? На колко си години? На 20 и? Така ми харесва. Нали? Да. На Свободна 25? работа. Да, 25. Ти обичаш свободията. Да. Това ли е мотовилка сега? Че на него се навива прежата? Пъни, за да се изпъни. Аха. Каква е тайната на маслото и на млякото? Постоянство. И блъскане? Да. Ама ти трябва да си много здрав в ръцете. Може и да съм здрав, знам ли? Първо се подквасва млякото. И след това се слага в буталка, се казва това. Почваш да биеш. Постепенно се разрежда с по-малко водичка. 2-3 часа, така като биеш, излиза малко масло. Затова е Я да покажем. Маслото. Не бива да спираме, айде. Давай. В крайна сметка не разбрах, търсиш ли си жена или не си търсиш жена? Не иска жена. Не, категорично. Да го търси. Той чака някой жена да го намери. Еманципация трябва те да натърсят. Първо жените да направят първата крачка, така ли е било? Да. Ние сме трето поколение пеленжии. Наследили сме го от наш дядо и поддържаме традицията. Това е направо обиец. Ти колко често пиеш пелин? Ами всеки ден. Сигурна бях. Ти колко пелин пиеш на ден? Аз съм въздържател. От 30 години не пия никакъв алкохол. Искам да подаря една напитка да ви е свеждане, бидрингс и ние да почерпим нещо. Вие къде се запознахте с нея? Къде не мога да се сетя, минаха много години, но мисля, сега черна точка. Мисля, че бяхме на едно парти и там се запознахме. На едно парти? Имаше едно празненство и там се запознахме. И изведнъж ли станаха нещата или? Ами не изведнъж. Той ли те сваля или ти него? Той мене, ама аз след 2 години чак се реших. Тя била желязо, бе! Точно така беше, да. И се правиш сега, че не помниш, че 2 години си е гонил. Партито първата година я предложих да станем приятели, тя ми отказа. Станете приятели? Да, и на третата... А не гаджета? Не гаджета и на третата година се оженихме. Така, първо приятелство, брак, деца. Деца има ли? Имаме 2 дечица. Да се ви живи и здрави. Едното е на 35, другото е на 33. Това е тайната на добрата гюзлема. Едното е замесването. Така. И голямата тънкост е самото точене. Трябва да е хубаво
по-тънко точен. Трябва да обърне, не може. Аз тук я разконцентрирах, такава съм си. Не, няма проблем, няма, аз разбирам. Не, така много ми е приятно и се радвам, че сме заедно. Ти ли си майсторката на доброто гюзлеме? Да, аз си ги правя. Ами слагаме, нали, първо брашното, слагаме солчица, слагаме малко олио, оцетец. Така? С прясно мляко сме ги замесили. Добре. С мая. Калорично ли е? Я кажи, калорично ли е това? Да. Колко е калорично? Можем ли да изкараме почки от гюзлеме? Няма да стане. Пробвала си. Казвам се Мариана Костадинова. Ива съм аз. Много ми е приятно. Радвам се да се запознаем. За първи път ли сте на празника на овцеварите? Не. Вече няколко пъти идваме. Сега сме с ансамбъл Добрина. Кое по-трудно се избира? Овцата или жената? То жената се избира на късмет. А овцата? Там трябва знание. Факт номер 1. Кой има нужда от антибиотик, когато овцата ти го дава абсолютно безплатно? В овчето мляко, между другото, има страхотни антибактериални ензими. Факт номер 2. Ако имаш лактозна непоносимост, овчето мляко е твоето мляко, защото няма да имаш проблем с него. Факт номер 3. От една лъжица овче мляко вдигаш с цяла единица IQ-то. Овчето мляко е изключително полезно за мозъка, така че почвай да ядеш. Ти колко пари би дал за една овца? Не ми трябва повече овце вкъщи. Сега толкова. Тук мекици ли правите? Може да ви почерпим. Каква е тайната на хубавата мекица? Тайната на хубавата мекица. Я да видим тук. Майстора готвача. Много ми е приятно. Стефан Евтимов се казвам. Аз съм кмет пети мандат на селото и... Кмет! Ето, аз винаги знам къде да се обърна. Към кмет. Към кмета. Колко вида породи овце има? Айде, давай. Асаф, фрезийка. Така. Българска млечна. Плевенска, точно така. Лакон. И лакон. Лакон, една от най-млечните овце, лакона. Ще изчакам, няма проблем. Ах, топа, прясна от котлона. Кой според теб е по-трудно да избереш? Хубавата жена или хубавата овца? Труден въпрос. Труден въпрос е. Труден, обаче за мен е и лесен. Нормално. Кмет. Ето с нея, това е моята съпруга. Това ли е дамата? Да, аз съм, да. 28 години тя работеше в овцефермата домакин. А вие кога се залюбихте? 78 година. 78. Сега, когато харесах някое момиче от бригадата и я пишем дежурна в стола. Те даваха дежурство в стола. Ах ти! Ма хитрушо! Хитър Петър! Хитър Петър, така е, да. Така е, иначе бързо си я прибрал. Работил съм 21 години в полицията, пенсионер съм от полицията и сега съм кмет пети мандат, председател на читалището, както ви казах. Много съм Ръсен, аз съм Стоян и съм от село Пещера. Радвам се да се запознаем. Кажи ми сега, ти правиш баницата, ти ли си майстора баничар? Точно така, това е занаят, това се учи от стари хора и мене ме научила баба ми да месим. Гледай, ние си имаме тайна специална, която е предавана от поколение на поколение, обаче аз ще кажем основно как се меси. Замесва се тесто с брашно, с вода, с мазнина. Така? И след това се точи и се слага различна плънка. Може от сирене, може от тиква, от ябълки. Какво обичаш най-много? Сирене, разбира се. Аз обичам баница с сирене, най-доброто. Сайран или с боза? С мътеница, по-нашенски. Смътеница? С мътеница, да. Мале. Значи, ако харесаш това видео, ти пожелавам жената да ти прави точно такива мекици, каквито опитах сега. Благодарим ви, че последвахте канала на Би-България. Благодаря на креативната ми половинка Боби, че за пореден път е с мен. И да не забравяте до година да дойдете на събора на овцеварите, защото всичко българско и родно любя Тача и Милея. Обичаме България!